Бомбов кое дроп. Спорта свобода е, няма как да бъда роб. Публиката за те и... Аплодисменти за всички тук са в залата, високо горе на ръцете. Уважаеми приятели, добър вечер и добре дошли. Чуваме се достатъчно добре, предполагам. Искам да кажа добър вечер на нашите официални гости, които са тук на малко по-ниското ниво, близо до ринга и ще наблюдавам срещите от тук. За мен истинско удоволствие да бъда тази вечер сред вас. Надявам се, че и вие ще се забавлявате заедно с нашите специални гости, бойците, които участват в тази вечер. Срещам се с една интересна мисъл, която гласи, че специалните моменти в живота на човека винаги трябва да са бляскави. Ако сте съгласни с мен, можете да участвате и заедно да направим тази вечер наистина бляскава. Още веднъж за организаторите на това грандиозно шоу, аплодисменти от вас. Уважаеми приятели, една грандиозна проява. Варна обича бойните спортове. Публиката в този град е достатъчно дисциплинирана. Умее да уважава, дори да оценява, бих казал, това, което се случва на ринга. С това съм свикнал и го знам през годините, което всъщност е голямата сила на Варна като организатор на подобни гала вечери. Тази вечер носи името Saveges Kickboxing Championship. Знаете какво означава Saveges? Буквално в превод диваци. Аз си пожелавам едни дивашки емоции тази вечер, в кавички, разбира се, да се наслаждаваме на емоцията и на качеството на бойците, които ще се появат тук на ринга пред вас. Те са специално подбрани да участват в тази гала вечер. Между другото, Saveges Kickboxing Championship е международна кикбокс организация, която има за цел да постави и да популяризира стила К1. На едно ново ниво, това са си поставили организаторите като цел. Това естествено се случва чрез създаването на велико от престижни спортни прояви с участието на бойци от различни държави и организации. Уважаеми дами и господа, за мен е огромно удоволствие да поканя да обявя имената на главните виновници, които са ни събрали днес в зала Конгресна на Двореца на културата и спорта. От вас искам само аплодисменти. Здравко Кузманов, организатор на тази гала. Димитър Димитров, организатор на галата Saveges Kickboxing Ship. Здравко, можеш ли да се предвидиш до нас? Така, Митко, заповядай. Къде е Димитър? Така, и Добромир Иванов. Добчо, заповядайте тук на сцената. Искам да ви благодаря пред всички от името на организаторите, на вашите партньори, приятели. Няма да използвам тази вечер думата спонсори, защото не ми се ще, това са приятели и партньори. Какво, Митко го няма, тук ли е? Излези на сцената, да. Застанете тук, аплаузите са за вас. Ето ги, тримата. Благодаря ви. Аплодисменти, да не пречваме на фотографите на операторите. Тези момчета се постараха доста, от доста време готват тази гала. Аз им пожелавам да се забавляват от тук нататък, а да нямат никакви проблеми. Благодаря ви. Желая ви здраве и добро настроение. Искате да кажете нещо ли? Да, добре. Здравко. Добре дошли на всички. Казвам се Здравко Кузманов. Това нямаше да се случи без вас, който беше на първата ни гала в Шумен. Най-вероятно присъствие тук. Благодаря на всички, благодаря ви господин министър, господин Хмет, и на всички останали, защото приятели, родини. И добре дошли, наслаждавайте се, подготвили сме нещо интересно. Оставете си телефоните, това ли ще ви трябват, на ринга ще е по-интересно. Аз също искам да благодаря на всички присъстващи. Аз ще се обърна също и към моите колеги, треньори и спортисти. Аз благодаря и главно и на тях, защото също без тях тук нямаше да се случат такива неща. Благодаря и момчета. Аплодисменти са за тях в момента. И момичета, естествено. Също така искам да поздравя и един наш специален човек за рождения му ден. Днес рожден ден празнува Станислав Бахчаванов. Моля аплодисменти за него. Станислав е един от първите треньори във Варна, един от хората с огромни заслуги за българския кикбокс. Така че поставяме ръцете на Румен Генов и на бойците. Аз няма да появя, нека шоуто започне. Много ти благодаря, човек. Бъдете здрави, желая ви от тук нататък да се забавлявате и вие тази вечер.
Ние сме тук, бойците са тук, най-важното, вие сте тук, така че можем да стартираме. Уважаеми дами и господа, знаете, ще една такава вечер. Много важен фактор са съдиите, затова ще помоля съдийския екип да се качи тук при мен на сцената. Уважаеми съдии, заповядайте на ринга. Виждам само доказани имена, изтръпнали, бих казал, в битките, участвали на толкова много състезания. Да. Така, само да не преча на фотографите. Аплодисментите са за Руско Турманов. Красимир Димов. Камен Славов. И Радослав Йорданов. Господа, желая ви да сте безпристрастни. Използвам присъствието ви на сцената, за да кажа, че наш специален гост на тази гала вечер е министъра на младежта и спорта, господин Красен Кралев. Господин Кралев, благодаря за присъствието. Уважаеми съдии, вземайте местата си в очакване на първите битки. Отбелязал съм си само с едно изречение да кажа какъв е правилника. Знам, че го знаете всички, но сме длъжни да го напомним за тези от вас, които така за първи път си избрали да присъстват на такава гала. Запознахме ви с съдийския състав. Правилника, по който ще се проведе всяка една среща. Стила е К1, а срещите ще бъдат проведени в 3 рунда по 3 минути. Забележете, плюс екстра рунд, ако уважаемите съдии решат, че това е необходимо. Още веднъж повтарям, 3 рунда по 3 минути, плюс екстра рунд, дали ще го има или не във всеки матч, решават съдиите. За мен е огромно удоволствие, предполагам и за вас, да се запознаем с главните действащи лица на ринга тази вечер. Уважаеми дами и господа, ще чета имената на състезателите и състезателките. Те ще излизат тук на ринга и ще се представят пред вас. Първата среща при младите дами. Славка Славова, Pride and Glory срещу Дилек Серветова, спортен клуб Ринг Каварна. Славка Славова, високо горе ръката, Дилек Серветова. Вижте каква прическа има само Дилек. Следващата среща, Жоро Михайлов, спортен клуб Полил. Срещу Мартин Панайотов, Йод Варна. Момчета, бързичко. Заставайте тук, ще ви представя още веднъж, вдигате високо горе ръцете. Жоро Михайлов и Мартин Панайотов. Следващия дома е изправен един срещу друг, Алекс Цветанов, Спартка Монтана. Алекс, заповядай при нашата ринга. Той ще се бие тази вечер с Мартин Панайотов. Извинете, с Константин Стойков, Ринг Варна. Аплодисменти за тези господа. Гоце, готов ли си? Както винаги. Заповядай. Запознахме ви с младите таланти тази вечер. Сега пристъпваме към една от най-атрактивните части на програмата. Турнирът за определение на шампиона на организацията в категория 63 кг и половина. Уважаеми зрители, удоволствието е мое да ви представя тези бойци. Георги Георгиев срещу Велислав Николов. Жоро и Велислав, идвайте бързо, момчета. Тук вдигаме нивото, скоростта и теглото. Виждате младите господа и дами как изглеждат. Тук стават дома за малко по-опитни бойци с повече присъствие на ринга. В следващия двобой посрещаме един румънец, Габриел Годзаро. Габриел, come here on the stage. И Али Али България, един достатъчно добре познат боец. Той ще се бие с румънеца тази вечер. Али, пожелавам ти успех. Надявам се, че няма кой да провежда на румънеца в този момент. Така, аплодисменти за Габриел Гобзаро, един добър боец, ще го видите тази вечер на ринга. Така,
след като видяхме какво е разпърлял жребия, идва ред да представим и суперфайт срещите на вечерта. Дами и господа, тук ще има истински сблъсък. Моника Белесол от Румъния ще излезе на ринга в двобой с една от най-обичаните български състезателки. Пламена Кимова! Пламена Варна! Пламена, заповядай, тези аплодисменти са за теб. Ето я, Пламена. И ти си с особена прическа. Браво! Покажи на всички, свали с шапка да видим за къде. Ето я, Пламена Димова. Добре? След българ-румънския дубай отиваме на още един интересен матч международен. Деян Галино, спортен клуб ЕВЕ и Варна. Галио! Той ще играе срещу Дмитрий Власюк от Украина. Ето го украинеца, Дмитрий. Иди сюда, пожалуйста. Желая ти успех. Ето го украинският боец. Тук съм дължен да обява още един интересен матч. Това е представителя на Украина. Следващия добой ще наблюдаваме Константин Михайлов. Pride and Glory. Срещу още един от любимците. Човека, който държи много козове. Али Юзеир! Доказани бойци с много опит, страхотно бързи, чевръсти на ринга, но няма за този мач да бъде много интересен. Уважаеми присъстващи на днешното шоу, спора за интерконтиненталната титла, която ще донесе и пояса, който е тук на съдийската маса. WKU. Ще наблюдаваме матч между Валцио Кристинел, Румъния и Михаил Влахчев, Рим Варна. Момчета, заповядайте на ринга. Виждате го, румънеца. Погледнете го с какви татуировки, румънският представител. Аплодисменти за мистър Главчев. Това е срещу от доста сериозна категория, като ги гледам как изглеждат. Надявам се да ни поставят добро шоу. И за огромно удоволствие на всички в залата искам да обявя и финалната среща на гала вечерта ни днес. Мили приятели, тук пристига един господин, който носи псевдонима Канибала. Янало да Круз Канибала срещу един от любимците на Варна. Едуард Алексаньяо! Тук ще има истински сблъсък. Ето го, Янало да Круз. Добре се чувства Яно. Ето го е Алексаня. Уважаеми приятели, можете да подарете вашите аплодисменти за всички, които са тук на сцената, на нашия риф, на който ще се случва всичко важно тази вечер. Момчета, стига ви толкова слава, след малко не очаквам да покажете това, което сте тренирали и сте научили. Заповядайте. Уважаеми приятели, дойде време да поканя първите състезателки вече официално за първият матч на ринга в тази специална гала, посветена на К1. Ще ви бъде тук вече за малко по-сериозни аплодисменти. Започваме с реалните битки. Първата среща е между две млади дами в категорията 54 кг. В червения ъгъл Славка Славова, спортен клуб Fight and Glory! Винаги
я резко. Малата в клуба ми влиза проблеми често. Играта на дебело, тука играем нечесто. Руките дишат, ратони, да бе не е лесно. Инак е стигна кач, то живота удря резко. Малата в клуба ми влиза проблеми често. Играта на дебело, тука играем нечесто. Руките дишат, ратони, да бе не е лесно. Района Софийски, живота ми престъпен. Живееме бандитски, погледа вечно мътен. Са душата ми порочна. Моя вечно пръв съм за брата, война започва. Наученика не съм, никога не се предава. А средата ми такава, с глупости се занимава. Думата ми на место е обещава, изпълнява. Радослав Йорданов е рефер на първия матч. Уважаеми зрители на B1B Action TV, след като чухте официалната част, представянето на главните действащи лица в Saveges Kickboxing 2, на организаторите и на тези, които ще направят и очакваме, т.е. да направят голямото шоу в зала Конгрес на Дворец на културата и спорта във Варна, която така е изпълнена, не би казал до крайен предел, но достатъчно за се насладят на тези битки. Голямо надграждане от първата гала в Шумен, сега вече в морската ни столица, амбициозният проект на организаторите. Чухте Здравко Кузманов, Димитър Димитров и изключително така ми е приятно, че в следващите минути именно третият от организаторите, не по важност, разбира се, Добромир Иванов, ще помогне с професионалния коментар да се насладите на това шоу. Аз съм Красмир Николов, така че давам думата на Доба Иванов, който се познаваме отдавна, можем на ти, разбира се. Първа среща, няколко думи, докато все още се проучват двете съседателки, да кажем кои са и те все пак. Славка Славова в червения гъл и Дилек Сервето в синия. Как се стигна до организирането на тази верига и колко труд ви костваше да надградите за второто издание? Здравейте от мен. Ами стигна се чрез много разговори между приятели, доста любов към спорта. След първото издание, второто издание беше логично. Костваше ни, не бих казал, че невероятно много усилия, но достатъчно много. Успяхме да направим първа успешна гала в Шумен. Сега тук определено надграждаме близо 2000 човека в залата. Нивото е доста по-високо. Състезателите мисля, че също ще представят много добро шоу. Искам само да обърна внимание на тези две млади момичета, които са на по 16 години и това е първи професионален матч. Не мисля, че ще са за подценяване. Виждате как без никакво проучване влизат в срещата. И това е едва първата подгряваща среща, което е много-много задоволително. Да кажем, че имате и специален гост. Бяхте уважени лично от министъра на младежта и спорта, Красен Кралев, което не се случва често. Да, радваме се на тази подкрепа към събитието, към спорта. Все пак можем да кажем, че министър Кралев уважава спортните събития във Варна. Надяваме се и така да продължават. Така че това е плюс с всички български спортисти, когато имаме подкрепата на високо поставени представители на управлението. Да кажем, ето да, ти сам спомена, че Дилек Сервето е от Ринка Варна с личен треньор Ердоан Демирев. Да. Виждаме го на вашите екрани. Срещу Славка Славова, може би също младо момиче, не толкова познато. 16 годишни. Да, от Нова Загора, доколкото разбрах. Точно така. Така, другата основна цел, доколкото така и говорихме с те преди първото издание, е даването така на шанс за изява на младите таланти у нас. Да, определено това е една много за нас правилна линия. Искаме да развиваме това, защото мислим, че имаме много млади таланти в България, на които просто не им се дава изява за сметка на вече утвърдените и не искам да обиждам бойците с по-напреднала възраст. Остават в сянката на тези хора, а пак казвам, те са си за уважение абсолютно. Просто трябва да се дава път и на младите, защото все пак това е бъдещето. Тези деца, които в момента, защото те са деца, които в момента виждаме на ринга, мисля, че представят страхотно шоу още в първия рунд и виждате с какъв хъсп да почва втория. Достойни за уважение и с бляскаво бъдеще пред себе си.
Но наистина това е много хубаво като идея. Макар че да каза, старите кучета и пушки може още да дадат, но по-младите да се учат заедно с тях. И това е много хубаво преливане между опита и младостта. Наистина като идея много добре. Да кажем все пак, би казал, равностоен първи рунд между двете. Да. Определено равностоен първи рунд. Като организатор имаш ли възможност да следиш така внимателно срещите? Не, сега ще ми се отдаде възможността да ги проследя абсолютно както трябва. Повечето срещи ги гледах отчасти. Нормално е, да, имаш ангажименти с сега. Така че това е много добра възможност да видя нещата от различен нъгъл, защото от предния път и от други пъти, от други гали, винаги ми е правило впечатление, че когато седнеш да гледаш спокойно на телевизора, нещата се виждат по много-много по-различен нъгъл, отколкото в залата. Надявам се да видя неща, които не съм видял и да се извлека съответните изводи, естествено. Разбира се, надявам се винаги да може да стане по-добро. Това означава, че Saveges Kickboxing да очакваме ли скоро до края на тази година трето издание или да не прибързваме още? Не. Определено линията беше с две издания да започнем за тази година. Евентуално за следващо издание може да се говори за след нова година. Има замисъл за не бих искал да издавам, но много-много сериозен проект, който ще надгради страшно много дори тази гала, която мисля, че за България се получава много добре. Така че определено ще бъде след нова година, защото този проект изисква много подготовка. Все пак обаче превръща се в традиция Saveges Kickboxing. Еми, по принцип да. Не би било логично да направиш една гала, втора още по-добра и да не искаш да продължиш. Така че би трябвало всичко да се развива по план. Преговорите с различни международни организации продължават. Една от линиите, които поддържаме, е постоянната връзка с международни големи организации. Защото за нас те дигат нивото на кикбокса. Колкото по-нависоко се целиш, колкото с по-голям опит хора работиш, те позволяват израстването и на нашите бойци. Виждате, чуждестранни бойци идват в България, чуждестранни големи организации като ВКН също се работи, като ВКО, както днес ще видим матч за Колан там. Когато влезеш в тяхните списъци, в тяхното полезрение, когато работиш с най-големите в света, резултатите не закъсняват. Може би идват малко по-бавно, но не закъсняват. Тоест, ви планирате стъпка по стъпка, без да прескачате различни етапи, което мисля, че е най-правилно. Определено макар, че всеки търси бърза слава. Не. Бързата слава може би много пъти се получава, но много пъти се оказва като, как да кажа, като вечеринка, краткосрочна. Като фойерверк, да. След това угасва. Избухваш за малко и после никой не го помни. Ами аз се радвам, че наистина така стабилно, здраво сте стъпили на земята. Все пак да дадем дължимото в този трети рунд на тези две млади момичета, които виждате как здраво се захапаха още от самото начало. Постоянно върхлита Славка Салова от Нова Загора. Малко по-висока е, тя има ръстово предимство. Така, доколкото успя да видиш като начало, има ли различен стил на игра и какво ти харесва и в тези две млади момичета? Ами най-много това, което ми харесва е, че няма изкуваността от първата професионална среща. Те влязаха в битката още от първия рунд. Виждате, че нито една от тях не дава признаци, че може да отстъпи в срещата. Имат хъс, имат много правилна постройка на играта, грамотни са. Това означава, че и треньорите им работят много добре. Поздравления за двата ъгъла. Това трябва да виждаме като млади състезатели. Това просто е бъдещето наистина на кикбокса в България. Тоест тези две момичета, така според теб, като специалист ги очаква добро бъдеще? Разбира се. Нещата, които не се виждат на ринга, се работят в залата, но когато видиш крайният ефект, виждаш мотивацията на двете момичета в момента, виждаш желанието им за победа, което личи и пред двете. Никой не отстъпва крачка назад. И двете искат победата, имат хъса да я постигнат, кондиционно са добре подготвени и с кардиото са добре. Доколкото успях да чуя много правилни насоки от аглите, нямам какво да кажа повече просто. Много добра работа. Много правилно аз чух думите ти към залата и най-вече към треньорите, които винаги остават малко в сянка като че ли, тъй като бойците обират овациите. Да, но работата за мен е 50 на 50 треньор и състезател и определено мога да поздравя всички треньори в България, които участват в последно време на професионалните гали. Нивото се дига осезателно. Надявам се това да бъде забелязано и от чуждестранните промотори. Виждаме, че вече имаме изяви на нашите състезатели
на по-високи нива, но това всичко тръгва от треньорите и от залите. Когато се работи правилно там, има по-добри резултати тук, което гледаме и евентуално има отзвук навънка от международните организации. Така виждам, че да ни кажа едни най-добрите съди, едни от най-добрите у нас, също е много важно, така безпристрастно реперство и съдийство. Определено да. Но мисля, че тази вечер сме в ръцете наистина на един от най-опитните, така че нямаме никакви притеснения. Предната гала, искам да кажа, в Шумен, също много добро съдийство. Работим много добре с Българската федерация по кикбокс, в лицето също и на Галин Димов, така че нещата се развиват за сега по план и, както казах, стъпка по стъпка. Да видим сега, предполагам, зрителите, така ще стане интересно, равностойен двубой, може би натежава това, съдиите са видяли някои дребни детайли, които наклоняват везните към една от двете състезателки, на която и да е тя, мисля, че и двете ги очаква добро бъдеще, както каза и ти. Определено, и двете показаха много воля, много работа с ръце и крака, с различни комбинации. Аз имам малък пресантимант от това, което видях, но за мен тази битка беше супер равностойна. Искам да ви да се искат решение. Победител по точки в този матч. Славка Славова, Спортен клуб, Прайте, Гори. Да. Госпожа Стилена. Страхотно знае. Мога да кажа, да, страхотна, чиста победа. Искам да кажа, че поздрави за тези момичета, защото това е чиста победа в кикбокса. Тук не става просто за пари, тук не става просто за нещо друго. Те са на ринга само заради победата. И това може би най-ценните моменти в тяхните започващи кариери. Надявам се да ги помнят добре след време. Използвам момента, получават награди и двете почетни плакети от вас, подготвени, предполагам. Да, почетни плакети от организацията. Надяваме се след време да могат да получават по-големи награди. Пожелаваме го от сърце. Със сигурност ще запомнят дебюта си на профиринга, но и двете имат бъдеще. Добър дебют е да може да играеш пред 2000 човека в един от най-големите градове в България. Да кажем, че Варна е столицата на бойните спортове. Така че това е много приятен дебют, бих казал, за двете дами. Сега се съсредоточим и към първата среща вече така при младежите, ако мога така да се изразя. Жоро, да. Михайлов срещу Мартин Панайотов. Как става подбора на съперниците? Стремите се да бъдат равностойни или... Да, определено. Подбора става след оглеждане на двамата състезатели, след преценяване дали ще направят, добра среща, стиловите им на игра. Не е просто да хванеш две имена и да ги поставиш на ринга. Също го гледаме представянето им в изминали матчове, републикански състезания. Така че мисля, че това е правилен начин да се избират бойци. Винаги се получават разлики, естествено в нивата си, за това е спорт, боен спорт, където всичко е непредвидимо, но се стараем мачовете да бъдат максимално оспорвани. Сега виждаме и представителя на Йорк, ако не се лъжа, Мартин Панайотов. Точно така. Така и зад него... Рожденника. Рожденника, да. Много правилно. Аз съм имал така честа да го познавам от 30 години. Наистина това е един от стълбовете на бойните спортове във Варна. Определено, да. Нямам как да кажа друго. Това е първия мой треньор, също и на брат ми. И на много други. И на много други треньори, които ще видим в аглите в момента на тези на тази гала. Така че един от много положниците на кикбокс. Все пак да не забравяме, че срещу него е друг, така бих казал, от основните и главните треньори, Краси Кирил. Определено интересен сблъсък. Определено много интересен сблъсък. Надяваме се да се получи страхотен бой. Мартин е спортист, който е минал и през бокса. Мисля, че работата му с ръце трябва да е на много добро ниво. Жора е много мотивиран млад състезател. Гледал съм го доста пъти. Харесва ми, че е уважително момче, дисциплинирано. Надявам се да покажа това и на ринга след малко. Аз също, категорията е 80 кг. Това би казал сериозна категория. Да, доста сериозна категория, в която нямаш право на много грешки. Ударите тежат, има скорост. Тези момчета могат да нанесат тежък удар и матчът да приключи изненадващо. Да, наскоро имах възможност да коментирам една гала в Пафос Кипър. Там при по-младите бойци, да кажем юноши и девойки, някои от мачовете бяха в 3 по 2 минути. Според теб, като вариант, как го виждаш? Може би като възрастта, така? Може би да, всеки организатор има право да определя правилата като цяло. Когато ти организираш нещо, наистина имаш право да определиш правилата. Ако искаш, може да ги накараш да играете по една минута и половина.
Но световната статистика, световните правила са едни. Мачовете са по 3 минути. Колкото по-близко поставяме състезателите до световните критерии, толкова по-лесно ще имаме да се адаптират в световния, в световния свят. Надяваме се днес на нашите състезатели, говоря за българските, да все по-често да намират място на световните рингове. И колкото е по-близко обстановката тук до там, толкова по-лесно ще им бъде. Тоест, ви уеднаквявате методиката и още от най-ранна възраст да следват това, което ги чака и в примеженщина. Да, ще видите тези мачове, които са за млади таланти в момента. Ето 3 минути плюс екстра рунд, където може да се случи. Доста тежко е да ти дадат екстра рунд в един тежък първан матч. Така че това е, това е пътя според мен да бъдат подготвени за по-големи предизвикателства. Така, виждаме, че с голямо самочувствие подхождат, така, въпреки че и внимателно и предпазливо, добре стоят на ринга, ако мога така да се изразя. Да, ето, видяхте Мартин много добре, макар че беше блокиран от Жоро с лява ръка, два удара, изтегли после, усещат много добре дистанцията и двамата в момента. Ръците на двамата състезатели са гори, гардовите са събрани. Тоест няма провокации така към състезателя, играят си точно както трябва да бъде като професионалисти. Но много ми харесва едно нещо, че още от предната гала и тази духът на ферплея възтържествува в много всяка е важно, среща. Да. И това е един от критериите, по които ние говорим с състезателите. Той трябва, освен качеството си на боец, да бъде ориентиран към ферплея, към уважението на спорта, уважението на, на противника, на съдиите, на всички. Това е много важно за развитието на един състезател, за мен лично. Да, важно е, нали, битката е до ринга, от там нататък. Да. Тези момчета живеят примерно и двамата в един град. Утре ще се вират някъде, утре ще си помогнат като спаринг партньори за други срещи. Това е много важно да се имат, да се уважават. А спортивите има ли такова взаимно уважение? Така, говорим да специално за клубовете в Морската столица. Много са. Бих казал, че има. Бих казал, че има. Много от клубовете се събират, правят обигравания. Ето, наши състезатели ходят в други клубове, други идват в наши. Мисля, че това има още какво се желая, но определено нещата вървят в добра посока. Предполагам, имаш поглед в национален мащаб, дали е същата величина? Ами, надявам се да бъде. Погледам в национален мащаб, мисля, че виждам в София нещата се случват, малко по малко в Бургас нещата се случват. Ето виждате пак много хубава комбинация на Мартин, обаче Жоро обира всичко, гарда му е доста добре събран. Много хубаво първи, но да, наистина. Мисля, че нещата се случват все повече и повече в българския кикбокс. Сега глътка въздух и двамата са много опитни треньори, така че според теб мисля, че ще продължат в същата тактика. Единият по-активен, другият с така много компактен в защита. Както и ти каза, обира всичко, не пропуска удари. Да, определено, когато имаме възможност камерата, която е насочена към някои от аглите, виждаме напътствията на треньорите, всичко е правилно, наистина треньорите са опитни, в двата ъгъла мога да кажа, че отборите са с много голям опит, със сигурност напътствията към състезатели си им са правилни. Така че остава и момента, в който състезателът трябва да принесе напътствията на ринга. Така, с малко ще видим и полуфиналните срещи. Това е една много интересна идея за мини турнир в самата гала. Да, аз не бих го нарекал точно мини, защото това си е за мен пълноценен турнир. Много сме мислили за тази идея. Голям фен лично аз съм на тези турнири още когато имаше К1 в Япония. Но просто другата идея, която обсъждахме, 8 човека турнир е много тежка за самите състезатели и повечето пъти. Тоест няма време за възстановяване. Да. Няма време за възстановяване, натрупват се много контузии. А това е може би оптимално атрактивното и много мотивиращо за състезателите да спечелят в един такъв турнир. Мислим, че това е много, много правилно като развитие за един състезател, като мотивация, като начин да превъзмогне себе си, да дигне прага на възможностите си. Това наистина е нещо ново, което смятаме да налагаме. Да, са, може би, докато наблюдаваме втория рунд, отново много интересни комбинации. Виждате как без грам притеснение и двамата добър технически арсенал, би казал много добър, използват различни елементи. Да, виждате как Мартин типично по-боксерски изтегля някой път в страни. Ето, работи с ръце и скака, Жорова събран, не влизат чисти удари. Днес на момчета са, мога да кажа, бойци, които са попаднали на ринга. Както се казва и по-народному, играят и са къл, не само с да, сила. Да, определено.
Еми хубав матч, където чуваме публиката така доста оживено да коментира и да дават съвети, аплодират. Да, радвам се, че атмосферата, която се получи, беше страхотна, защото публиката реагира на срещите. Колкото по-напред отиваме от срещите, ще видите, че публиката се активизира все повече и повече. И това е една страхотна атмосфера, когато бойците усетят, че се състезават, защото не е просто дума бой. Те са това състезатели, които се състезават пред голяма публика, която ги подкрепя и която се интересува от това, което вижда на ринга. И по-важно, че според мен публиката е компетентна. Определено. Докато пак ще спомена, няма да казвам коя гала, наскоро пак имахме възможност да коментираме в ефира на B1B Action TV, чуваха се доста усвирквания, така крайник според мен, които нямат място поне на ринга, но всяка публика е различна, да, зависимост от... За съжаление, при 2000 човека в залата няма как да няма такива, някой път да няма такива неща. Моя апел към всички е да уважават работата на спортистите, които виждат. Нито един от тях не се е качил без много по-труд на този ринг, така че дори и да загуби, той е достоен за уважение при всички положения. Така че наистина моя апел е хората да уважават това, което виждат. Така виждаме как навреме се наместват и реферите в държат стриктно на здравето на състезателите, екипировката да бъде в изрядно. Ето отново се оживи публиката, хубави размери на двамата тук. Дигнаха темпото и двамата, определено. Жоро тръгна напред, взе центъра на ринга. Предполагам, че това е тактическо указание да се активизира тук. Ето, вижте, да. Тук много добра комбинация. Разнообразен е, да, доста работи правилно, добре. Правилно, ударите правилни с сила. Това се търси. Чувате, ето, наставление тръгва и няма време. Определено, аглите са много в срещата, внимават с времето, внимават с това как се движи мача за техния състезател. Ами и двамата се преживяваха, и двамата треньори, така наистина емоциите са големи. Ами според мен, така до момента равностойни първи два рунда. Да, определено, аз съм... Ще затруднени се. Затруднен съм за втори път, да, за втория матч пак съм затруднен. Но мисля, че вече третия рунд ще има разлика в играта на двамата. Виждам, че Жоро промени начина на игра. Мартин също почва да го променя. Виждате указанието Станислав Бахчеванов във ъгъла. Да, очакване със сигурност интересен трети рунд. Правим впечатление, че момчетата слушат внимателно треньорите си, асимилират. Правим впечатление, че са добре подготвени физически, не са изтощени до крайност. Да, до момента не сме видяли клинчови и такива, да, братски прегръдки. Много, много добре се представят в това отношение състезателите до момента. Дори и младите дами, поздравления за тях преди това. В крайна сметка всички знаят, че кондиционната тренировка е почти, мога да кажа, че даже повече от 50% от срещата. Когато тялото приключи силите си, другите качества остават на заден план. Така все пак трябва да имат и едно на ум, както каза и ти, ако продължава така равностойно, може да ги чака и четвъртия екстра рунд, да си оставят малко сили за там. Много интересното. При една такава среща, когато се появи четвъртия рунд, нещата се променят коренно. Тогава вече и психически трябва да са на доста добро ниво. Ако не се лъжи на първата гала, която също коментирахме в нашия ефир, имаше екстра рунд и доста бяха изморени в четвъртия рунд. Да, определено. Случи се между сръбския състезател Мило Джованович и Никола Никол в Очуменска крепост. Точно, да. Доста тежък рунд беше за нашия състезател. Просто четвърти рунд е, когато особено не си го играл, когато тежестта на този рунд дойде върху теб, може много да повлияе на боеца. Тогава, доколкото спомням, сърбина, мисля, че спечели. Да, спечели. Малко кондиционно не му достигна никога, но определено той е много качествен български боец, който ще намира място в българските рингови за бъдеще, аз съм сигурен. Тук видяхме от Жоро Михайлов така и интересни нови приеми се опитва да... А виждате как надграждат в срещата. Почнаха по-еднообразно всеки следващ рунд, ето вече влизате в размени. Но както и ти каза лечимо, че Мартин Панайотов, така бокса му е като приоритет, много хубави скиважи, с атаки, уклони в страни, добре се опитва. И здрав бълзък, наистина, много здрав. И това иска да гледат хората, точно, да. Това иска да гледат хората, сблъсък, размени между два бойци, нито един от тях не дърпа назад и двамата искат победата, това иска да гледат хората, това се оживява публиката.
Поздравление и за файт картата. Наистина до момента доста равностойни, така и оспорвани се получават. Няма толкова много нокаути. То не че си гарантиран, че няма. Има един удар, може да реши всичко, но... Да, за нас по-важното е не точно как ще завърши срещата, какво ще предложат бойците, докато са на ринга. Винаги има варианти да спечелиш и да загубиш, никой не е за, не е за страхован от победи и загуби. Просто дори в загубата има достоинство. Когато загубиш в сериозна битка, няма нищо срамно. Да, с гордо вдигната глава може така да напуснеш. Един от двамата ще загуби. Другия ще спечели. Нормално е. Така е, няма равни срещи. Аз съм впечатлен, че наистина публиката е доста ентусиазирана. И наистина, като че ли серите, така най-много се впечатлят последните 30-тина секунди. Явно двамата усещат това и всеки дава максимума. Да, но и виждате желанието на бойците към края на мача, тук хубаво коляно вкара Мартин. Виждате желанието на бойците към края на срещата за победа нараства. Те дават повече от себе си, така че е нормално съдиите да отчитат това. Да, наистина отбелязахме Мартин преди малко е опит за бекфис. Доста така богат технически арсенал, да не се повтарям вече, но поизмориха се малко, нормално е след тази енергия, която хвърлят в този трети рунд. Малко по-изморен ми изглежда Жоро в момента. Да. Увиснаха няколко удара. Да, ето тук отново влезе. Успя Мартин, мисля, че в края на матча да... Леко, може би, предимството, но да видим се пак и съдиите. Но определено много спорвана среща между двамата. Наистина и Жоро Михайлов вдига ръце. Страхотна среща ми прави момчета, браво. Ми да ще е оспорвано пак тук. Имаше някакви пресантимания тук към... Не. И двамата треньори са специалисти. Пожелаваме на двамата състезатели успех. И двете момчета са, както бих казал, в духа на ферплея. Умни, интелигентни момчета, възпитани. Така че и към двамата имам симпатии. По-добре да победи. Точно така. Се опитвам да разгадая по физиономите на треньорите, доколко са доволни. Но и двамата са много обрани в емоциите. Никой не показва. И напрежението, докато не видиш кой е победител, е наистина взима връх в момента. Нормално е. Да, мисля, че логично. Достойно. Логично, но определено с малко. Определено с малко. Много, много равностоен матч. Успя Мартин последните 30 секунди или една минута от края на рунда да натисне. Ето виждате уважението между отборите. Наистина поздравите от обратния ъгъл. Това трябва да се вижда.